Добър ден, казвам се Рая. Днес ще ви разкажа за изтеглянето на автомобилите в Германия. Първо ще говоря за това кога трябва да се обадите на теглич и кога не и дали полицията има право да ви вземе колата. И тогава ще видим колко струват услугите за тегляне на камиони и как можете да спестите от тях. И така, кога ви е нужен камион за тегляне? На първо място, ако имате повреда или злополука на автомобила и колата ви не може да напусне пътното платно самостоятелно. Освен това, полицията не позволява автомобилите да стоят в аварийната лента. Всяка повреда, по-трудно от спукана гума, е повод полицията да се обади на теглич. По подобен начин, във всяка ситуация, при която автомобилът нарушава безопасността на движението, като например на пътя в града, отстрани на пътя в завой, изтичане на гориво или масло и между другото полицията има право да премахва автомобили от пътя, които са неправилно паркирани или дълго време са без регистрационни табели. Собствениците на паркинги също имат право да освободят територията си, затова не оставяйте автомобилите в супермаркетите. Ако колата е паркирана правилно, но откриете повреда, трябва ли винаги да се обадите за тегляне? Ясният отговор е не. Много дефекти могат да бъдат отстранени на пътя, без да се харчат пари за скъп теглич. Как да разберете дали е възможно да поправите колата на място? Обадете се на услугата AUHELP 24 по телефона или изтеглете приложението чрез връзката по-долу и те ще ви помогнат да вземете това решение. Колко струва тегляне на камион и как да се избегнат ненужните разходи? Пътнически теглещи камиони струват около 165 евро на час нето. Това е почти 200 евро за частен потребител. Нещо повече, времето се взема предвид от момента, когато теглещият камион напусне базата, докато съответно се върне. Ако теглещият камион е на път за вас в движение или в задръстване, вие плащате за това. Как да се избегнат нужните разходи тук? Екипът на AUHELP 24 може да договори фиксирана цена за тегляне. Немските служби могат лесно да кажат, че трябва да изчакате около 2 седмици, докато дойде ваш ред. Това може да се предотврати, като се изберат предварителни цени и дати. Средно автомобил може да бъде доставен до услуга срещу около 200-300 евро на фиксирана цена. Собствениците на камиони трябва да са наясно, че средната тарифа за тегляне с 4 оси е около 300 евро на час. Ремонтът се извършва на пътя или поне 2-3 часа, дори да се наложи да избутате колата до най-близкия паркинг. Но има спасение за товарния транспорт. AUHELP 24, например, притежава собствен парк от нискотоварни автомобили за евакуиране на трактори и таксита не за 300 евро на час, а за 2 евро на километър. И получавайте ки десетки поръчки на ден, можем да прехвърляме нашите отстъпки за тегляне на камиони на нашите клиенти. Разбира се, цените за тегляне в Германия са космически и ние правим всичко възможно да помогнем нашите клиенти да намалят щетите, особено при стресова ситуация. Можете да намерите нашите телефони и връзки по-долу. Пожелаваме ви успешно пътуване и безаварийно!